Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя мишмаш. Ето и необходимите продукти. Печени чушки, 8 броя, нарязани на едро. Един домат, средно голям, нарязан на дребни купчета. 4 яйца. 100 грама краве сирене, натрошено. Една глава лук, нарязан на тънки полумесеци. Половин връзка магданоз, нарязан на ситно. 3 скелетки чесън, нарязани на ситно. Сол, черен пипер и олио. Започваме с приготвянето. За целта, в предварително загрят тиган, сипваме малко олио. Добавяме лукът. И го запържваме за 2-3 минути. На не много силен огън, трябва да започне да омеква. Когато лука омекне, добавяме печените чушки. Добавяме и нарязания на ситно чесън. Запържваме за около 3-4 минути на средна степен. 3-4 минути по-късно добавяме домата. И готвим още 3-4 минути. Трябва домата да си пусне соса, след което той трябва да се изпари. И чак тогава продължаваме. Овкусяваме с сол и черен пипер. Разбъркваме. Ето вижте как сосът от доматите се изпари. Добавяме натрошеното сирене. Разбъркваме. И накрая слагаме яйцата. Продължаваме да бъркаме, докато се сготвят яйцата. Приятели, мишмаша е готов. Изключваме котлона. Поръсваме с магданоз. Разбъркваме и сме напълно готови. Време е да поднесем. Ето вижте какво хубаво мишмашче. Отгоре поръсваме още малко магданоз. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, палец нагоре. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!